Blink Parking е една от поредицата нови платежни услуги за България. Каква е ролята на банката в една такава дигитализация при общините? От гледна точка на общините, банката е изключително важна, защото в досегашния вариант, както досега паркират хората, общината не получава нищо като данни. Тя получава или СМС, или талонче, което някой си е купил с пари, но не знае какво се случва. Тенденцията е да виждаш в банкирането на банката си всичко като на длан. Всичко като на длан, като един помощник, който може да ти помогне с голяма част или почти с всичко от ежедневието, за да не го мислиш ти. Моят втори гост е Стойчо Проданов от Общинска банка, директор дигитално развитие, който по време на конференцията представи много интересна презентация във връзка с новата услуга Blink Parking. Blink Parking е една от поредицата нови платежни услуги за България, като първо бяха кредитните трансфери, незабавни трансфери по сметки, плащането по мобилен телефон и сега Blink Parking на първи етап публичното паркиране в зони и следващия етап е частните паркинги. Би ли ни представил накратко каква е ролята на банката в една такава дигитализация при общините и как банките чрез своите мобилни банкирания ще ускорят този процес? От гледна точка на общините, банката е изключително важна, защото в досегашния вариант, както досега паркират хората, общината не получава нищо като данни. Тя получава или СМС, или талонче, което някой си е купил с пари, но не знае какво се случва, когато паркираме. Не знае къде паркираме, не знае зоните натоварени ли са или не са натоварени. Нямат представа. Ние с мобилните приложения можем да им предоставяме информация. Това е въпрос на еволюция на цялата тази система. И общините много добре да знаят къде имат нужда от промяна в зоната, дали някоя зона е излишна или пък има нужда да се направи нова зона, ако виждат по-натварени точки. Така те получават доста сериозни аналитични данни, които могат да използват за оптимизирането на системите. Това не важи само за паркирането, важи почти за навсякъде, и за градски транспорт, и за други зони, в които има някакво плащане. Тоест всичко, което минава през банките, през мобилните банкирания като услуги, защото виждаме, че те са извън услугите, които досега сме свикнали да виждаме в мобилното. Ето вече се появяват и паркинги, винетки, и различни други услуги, включително ми дават информация дали колата ми е минала на технически преглед, застраховката ми кога изтича, глобите също едно важно перо. Тоест, тенденцията е да виждаш в банкирането на банката си всичко като на длан. Всичко като на длан, като един помощник, който може да ти помогне с голяма част или почти с всичко от ежедневието, за да не го мислиш ти. Но от друга страна, пък имайки такива централизирани услуги, може да предоставяме ние като общност тази информация на общините, за да могат те. Би ли продължил? Да, те могат да използват тези данни аналитични, да са много по-бързи и много по-точни в услугите, които предоставят към гражданите. А и друго тук, за разлика от досегашния начин, ако се върнем на паркирането, тук отпада един посредник, който струва пари, струва и време. И да внася някаква несигурност, заради това, че има още някой, през който минаваш. Тук е директно от парите на клиента, този, който паркира, отиват в сметката на общината. Няма никакво забавяне, става мигновено и изключително сигурно. Да, така е. Не се бях замисляла за това нещо. В предишния разговор с Никола Рогачев си говорихме за талончетата и кеша. Сега засягаме другия вид плащане. Това е SMS-ите, които малко или много дори ние в банките така започнахме да ги изместваме с други видове нотификации. Виждаме вече нотификации през самото мобилно банкиране. С теб си говорихме за многото талончета от частни паркинги, които имаме в колите си, забравени от предходния паркинг и как се объркваме. Аз дори съм плащала с старо талонче и се чуда. Защо не минава? Да. Би ли казал какви функционалности сте въвели във връзка с тази нова услуга Blink Parking? Зная, че след това ще разработите и частните паркинги, но на първо време за публичното банкиране аз като клиент, и ако можеш да разкажеш малко по презентацията, която представи в Казанлък.
Да, значи по-добре тогава се върна малко назад във времето, когато започва всичко това. Ние в началото, преди години, паркирахме с едни стари телефони или с талончета, на които изписахме един номер. Надяваме се верен да е бил номер. Като паркираш някъде с колата, връщаш се 20 метра назад да прочетеш на знака точно кой е мобилният номер, на който трябва да изпратиш и какво трябва да изпратиш. Пишеш го, изпращаш го, може да си объркал, може да не си объркал, надяваш се да не си объркал и да си намериш колата без коба и да е там, нали, по възможност, да не са ти я дигнали. После се промениха малко технологиите. Телефоните вече почнаха да поддържат повече функционалности. Разработчиците написаха приложения, които могат те да генерират този СМС и да е сравнително вярно. Те засичат вече къде сме. Но пак остава посредника, остава този СМС, който изпращаме и той е платен не само като парите към общината, това левче или два, а има и такса отгоре на самия оператор, която ние плащаме. Също така, ако този СМС е изпратен в неработно време, общината няма да ни вземе парите, но парите за СМС си остават. И те на годишна база не са никак малко. Не се бях замислила. В общ казан с такси въобще не виждам коя за кое. Поне при моите сметки. Не си гледаме сметката на телефона обикновено в такъв детайл, но това са пари, които излизат от джоба ни, но проблемът с тях е, че не носят нищо, те нямат добавена стойност. Как ще добавим стойност? Ами сега с вече този съвременен начин, който според мен се по-бързо ще навлиза и агресивно. Парите на този, който паркира, директно отиват в сметката на общината. Това става мигновено, става сигурно. Става изключително бързо, между другото. Аз мерих на нашето приложение специално 12 секунди от отварянето му до паркирането. До момента, в който си получил нотификацията. Не чакаш, не се случва нещо да се забави. Няма го този риск да като си излезеш колата, натиснеш SMS-а да си изпрати и ти вече си тръгнал, не знаеш какво се е случило, дали е дошъл SMS-а, дали е потвърден, дали не е потвърден. Нямаш представа. Ти бързаш и си сложил телефона в джоба и си тръгнал вече. С това не е така. Веднага нотификацията се вижда в момента, в който потвърдиш, излиза грешно или вярно. Толкова няма. Другото нещо, което ми направи впечатление, защото аз започнах да ползвам мобилното си банкиране за паркиране, както казах, 6 банки и една платежна институция предлагат услугата. Следващата година още 3 ще се включат. В момента има над 80% покритие на паркоместата в различни общини в България. Това, което ми направи впечатление, е, че аз мога да платя на куп 4 лева. Няма да плащам отделни таксички, да пускам едно левче, мога да платя. Тоест мога да платя цялата сума на куп. И каква ми е таксата към банката? 0. Да. Плащаме точно толкова, колкото струва таксата на общината. Банката не взима пари. Струва 0 лева. Това е една от ползите за клиента. Ясно. Тоест клиента ще си намери услугата в мобилното. Да. Добре. Как ще се ориентира клиента? Къде се намира? В коя зона се намира? В кой град се намира? Аз мога да съм днеска във Варна, утре да съм в Бургас. Да, ние сме навсякъде, но няма нужда клиента да се ориентира. Приложението го прави вместо него. То знае къде се намираме. Телефоните ни знаят къде се намираме. То засича само приложението, засича къде се намираме и засича условията на самата зона. Тоест това, което си говорихме, че може да платиш зоната за 2 или за 4 часа. Мобилното приложение засича и условията на зоната. Тоест, ако си в зелена зона, като в София тя е позволена до 4 часа, синята е позволена до 2. Мобилното приложение знае това. И ще позволи за синя зона до 2 часа, няма да позволи до 3. Мога да плата директно 2 лева. Но може да платиш двата, да. Но приложението знае къде си. Има... в Бургас мисля, че пуснаха пакети и там мога да платя директно цената пакет за уикенд пакет и така нататък. Да, надяваме се и другите общини каквото позволява да зоната, точно това ще позволи мобилното приложение. То репликира всичките услуги и възможности на самата зона. В предишния разговор си говорихме за данни и че трябва да се събират данните в едно, за да се въвеждат национални стандарти. И аз точно това се замислих, че тази услуга Blink Parking е именно такъв пример за един национален стандарт. Разбира се, за сега при всяка една община параметрите са различни продукти, коренно различни, нали, може би е объркващо и за клиента понякога. Но пък ги трансформираме по един и същи начин към мобилното
на клиента, независимо в коя банка се намира. Точно той така, да. вижда услугата по идентичен начин. Той вижда услуга, вече не вижда. И дори в момента, не само преди години, дори в момента всеки град има различен номер, на който да си изпратиш SMS, различни условия, различни цветове зоните. Само в София са 4 цвята, ако не бъркам, или 3, не знам, червена въведаха ли вече. И всяка с различни условия. Абсурд е някой да знае всички тези неща. Мисля, че няма все още червена зона в София. Да, окей, говориш се. 3 са поне. Смисъл, знам, че имаме жилата, която мисля, че беше безплатна, но така или иначе има достатъчно много зони навсякъде из България, и няма никакъв смисъл потребителите да ги знаят тези зони. Приложението го прави вече вместо тях. То знае всичко. Той изпраща всичко и не изпраща на телефонен номер, и изпраща директно в сметка. И най-хубавото е, че аз нямам нужда да тегля приложение за всеки един град. Аз вече имам едно, което ми е сигурно, и е приложението на моята банка. И работи абсолютно еднакво навсякъде, няма значение къде си. И специално за тази услуга, независимо в коя банка ползваш услугата Blink Parking или платежна институция, ти плащаш без такса към банката. Това е супер, защото аз един път започнеш като регистрираш автомобила, ти вече свикваш и го виждаш, тъй като дори самото мобилно те подсеща, ако вече при частните паркинги, зная, че все още не сте въвели частните паркинги, но предстоят много от банките да въведат и частните паркинги. Там вече ще бъде също много удобно, защото те геолокират с камерата. Тоест, знае се и самото мобилно ще те подсети къде се намираш и дали искаш да платиш по този начин. Да, и това ще е много по-удобно, вместо да чакаш на бариерата, дали бариерата ти разпознава номера или да си трупаш билетчетата в колата, както си говорихме. Аз също имам поне 4-5 билетчета в колата. Не знам от кога. Тук мога да ти разкажа една комична ситуация. В един от моловете виждам един паркинг, взимам едно билетче, той беше на паркинг, който беше външен, паркирам, след което влизам в паркинга и се оказа, че паркомата е развален. Не работи. И каза, обадете се на този номер. Започвам да звъна на номера, никой не ми вдига. След което погледнах, един човек беше застанал до мен и казва, давай да вдигаме бариерата. Казвам, не, сега как ще вдигаме бариерата, нали? Да отидем да видим. Отидохме на информация, нямаше отново никой. И след дълго чудене, което ми отне 2 часа, нали, вместо да извада телефона и да плата, нали, тогава открихме, вече се бяха насъбрали 10 коли и открихме един път през пешеходната пътека и оттам всички се изнизахме от паркинга, нали, благополучно, като разбира се, не платихме паркинг, защото нямаше как. Нямаше как. Това не е добър опит. За съжаление, често се случва неработеща машина на паркинга, която ти казва, че не може да приеме в момента пари или не работи терминала за карта и така нататък. Случва се непрекъснато по моловете, не е добре и създава точно такива ситуации. Но с съвременните решения това се избягва. Наистина с телефона плащаш и си тръгваш. Няма нужда дори да има човек там, който да работи. Тоест тези системи оптимизират и самите работни процеси много. По данни на банките, някъде от над 50% от работещото население или по-скоро от 18 до към 56 години ползва мобилно банкиране. Сега при вас как увеличават ли се клиентите и дали тази услуга ще допринесе и подобни такива ще допринесе за това те да свикват да ползват повече мобилното си банкиране? Ако използваме аналогия, в хранителните вериги киселото мляко и хляба са най-накрая. Целта е да те задържат най-много в магазина. Такива услуги задържат клиентите повече в нашите мобилни банкирани и те правят повече неща в тях. Увеличават се времето, в което те стоят вътре и увеличават се и транзакциите, които правят. Това е логично в икономиката, отдавна изучен ефект, който съвсем видимо се случва и това помага изключително много на нас, помага и на тях. Разбира се, защото те използват доста по-модерни и по-адекватни услуги. И така, както ни учат в бизнеса, това е win-win за всички. Много интересна аналогия с сирането. Има и друго, защото сега доскоро основният бизнес с банките е транзакционен за физическите лица. Доскоро в финтех частта взимаше много сериозен дял. Там, защото, сега да си признаем, те бяха безплатни, удобни и лесни. Хората масово ги използват. Сега обаче, както вече имаме Blink, това при нас е не само на ниво банка, не само в общинска банка преводи са мигновени и са
Безплатни са навсякъде, в цяла България мога да преведа. Това е за Blink по мобилен. Blink по мобилен телефон. Мога да ги преведа точно както в до 300 лева, до 300 лева безплатно, те бързо, са безплатни. веднага. И понеже вече това голямо предимство на финтеха го няма, ние даже сме по-добри вече тук. Мисля, че ги изпреварихме, колкото и е странно да звучи за аудиторията, но това е факт. Такива допълнителни услуги карат хората да видят, всъщност то наистина тук е много готино, много бързо. Същото е, защо да използвам някакво друго приложение, след като банковите приложения вече са достатъчно добри. Би ли ни казал какъв беше процесът по внедряване на услугата в Общинска банка? Смесен. От една страна беше доста лесен, защото имахме прекрасен съпорт, както и от Борика, така и от партньора, който внедрява нашето приложение. Същевременно и процесът е малко сложен от към сертификация, т.е. подсложен преди, че ние приложението, за да е такова, каквото го виждаме в момента, за да работи тези 12 секунди, сертифицираме изключително много компоненти в него. Сертифицираме времето за отговор между системите, синхронизирането между системите, всички екранчета, това да е само на една стъпка паркирането, веднага да е една стъпка от екрана и да е на 3 стъпки с паркирането до крайния резултат. И както и много други компоненти по самата услуга, бяха процес на доста сложна сертификация, за да може да осигурим това, което наистина вече виждаме. Ако го нямаше този процес, то нямаше да е така. И щяхме да имаме някакво по-несигурно или по-бавно приложение, но в момента, точно заради този процес, приложението работи страхотно, както предполагам, че всички останали приложения на останалите банки изпълняват това, за да е много бързо, да е много удобно. Да, виждаме, че всичките участници изпълняват стандарта на националната картова и платежна схема. Както знаеш, имаме технологични стандарти, с които ние самите се саморегулираме и всяка една услуга, за да излезе на пазара, Blink услуга, тя минава през съответната сертификация, като има компоненти, които се следят, така че всеки един да спазва условията. И най-важното е клиента да вижда услугата по сходен начин в различните банкирания и това нещо, и да му е познат бранда. И да му е познат бранда, да, това беше едно от изискванията, но в крайна сметка, за да може клиента да види това бързо и удобно изживяване, което той получава, отзад съществуват всички тези процеси, сертификация, самата услуга, синхронизацията между системите. Колко време ви отне? 3 месеца, може би. 3 месеца. Да. Значи частните паркинги предполагам, че ще бъдат малко по-малко. Те ще бъдат по-бързи със сигурност. Да, защото процеса е... Той вече е минат. До голяма степен вече са по-малко там. Стъпките са много по-малко с тях. Ще бъде доста по-бързо. Аз бих искала все пак да минем през твоята презентация, защото беше супер интересна и смятам, че тя е валидна за целия сектор. Вие бяхте спонсор на конференцията и показахте и новото решение за Blink паркиране във вашето мобилно. Като се върнем 20 години назад с този тип телефони, ние си изписахме номерата ръчно. Това, разбира се, предпоставка за грешки. Изпращахме ги на някакъв мобилен оператор. Оператора какво прави? Оператора взима, но от нас не взима левчето и го превежда към общината. Това е процес, който е бавен, който има някакъв риск в него и потвърждението не идва веднага. То ни пречи. Сега нещата в времето се развиха. Тоест от Nokia с фенерче, вече сме с смартфони. Вече сме с смартфони, които даваха възможност да имаме такива модерни приложения, както сега, които и са сигурни. Самите телефони дават, техните си операционни системи дават съвсем различно ниво на сигурност. Банкиранията са изключително защитени и когато правим тези услуги през тях, това е защитено. Там няма никакъв риск за нас, нито за телефони, за операционната система, за парите ни в това банкиране. Всичко е защитено, сигурно няма никой да ни пробие. Паркирането и до ден днешен изглежда ето така един хаос от различни табелки, цветове, телефони, условия на самите зони, които клиент често не знае къде си. Особено ако си в друг град, нямаш никаква идея как да паркираш. Сега мобилните приложения определено променят това, защото на клиента не му трябва да знае защо къде се намира. То знае. Аз тук ще отворя една скоба. Бях в Поморие миналата година и реших да паркирам. Учудих се първо къде да търся номера на СМС. Намерих го, пуснах СМС, след което колата ми беше вдигната. Оказа се, че съм паркирала на частно място, което аз не можах да се ориентирам, защото е нов. Да.
ново място, което посещавам, не познавах обстановката. Да, платих си глобата. След това се запитах, ако имах мобилното приложение, зная, че вашето приложение показва и кои са свободните паркоместа. Да, мобилното приложение те засича по GPS, по локацията къде си и ще ти даде да паркираш и да си платиш точно това, където си. Интересно ми е обаче дали може да засече и място, което е, да речем, на инвалид, място, което е вече платено с винетка на живущ, служебен паркинг и така. Това би било една стъпка, може би, тези по-напред. Места, по принцип би трябвало да са извън зоните и да не се включва в тях, т.е. мобилното трябва да засече, че не си в такова място. Сега въпросът е как е представена информацията. Ако платените места не са изкарани от зоната, мобилното ще си мисли, че си в зоната. Тази година ще отида в Поморие и ще засека. Там е ужасно. Да. Специално на същото място ще паркирам и ще засека дали е платено или вече е служебен абонамент. Това е доста сериозен проблем там в пиковите сезони в цялото Черноморие. Наистина паркирането е ужасно и според мен общините могат да си го подобрят, използвайки такива данни. А и клиентите ще знаят. Наистина в голяма част от гърчетата не знаеш дали си на платено или на неплатено място. Има едни очертани паркоместа, на което пише платено паркиране, което не ти говори нищо. Какво значи платено? Някой си го е платил или ти сега трябва да го платиш, или имаш ли право, нямаш ли право. Като цяло е доста проблем и този хаос, който виждаме тук на презентацията, го допълва. И това затруднява клиентите. Това са различните зони в различни градове? Това са различните зони в различните градове. Как изглеждат табелки, просто така сме събрали на презентацията, за да се нагледи този хаос. И то е видим. Притеснителен е. Условията са различни. Случвало ми се в Пловдив, пускам СМС, обаче си пускам на СМС-а за София. И чакам, Чакам и след това търся къде е паркинга и откъде да си взема колата, която вече е с глоба. Хубавото, че сега вече не пускаме СМС, не ни интересува номер изобщо. То няма номер. Не пращаме нищо на номер. Добре, благодаря. Можем ли да видим и вашето мобилно? Разбира се, нашето мобилно буквално са 3 стъпки. След като си отворим мобилното паркиране, има бутонче паркиране в зона. Тоест това е на предния екран? Това е... те са 4 екрана, които се плъзгат така. Това е един от Добре. тях. Избира се паркирането, избира на мобилното приложение само засича в коя зона си и ти предлага нейните условия. Тоест, аз трябва да съм си включила геолокацията на телефона и мобилното директно ми казва в коя зона съм. Точно така, но дори ако не е включена геолокацията, тогава мобилното ще даде друго меню, в което ще ти каже избери къде искаш да паркираш. Но иначе, ако е включено, то го прави вместо теб. И за това е помислено. Това е стандартно. Да, помислено, разбира се, и затова има хора, които предпочитат да си държат локацията изключена по всевъзможни причини. Те също могат да се възползват, просто трябва сами да изберат точно зоната, която ще паркират. Това е втория екран. Приложението е заредило всичко и те пита колко часа ще платиш, ще паркираш. От тук може да си изберем 1, 3, 4, колкото позволява самата зона. Следващата стъпка да си изберем автомобила. Приложението съдържа списък с предварително запазени автомобили, които всеки човек може да си запълни, за да се налага да ги пишем всеки път. Mm-hmm. И това е всичко. Следващия екран е директно, той се получава директно веднага, моментално, в реално време, за успешно паркиране. Това е. Не чакам добре, нищо. след това получавам ли някакви нотификации, когато ми изтече зоната? Да. Колко нотификации получавам? Предвидено е да са 2 нотификации. Едната на 10 минути преди изтичане на зоната, другата на 5. И двете позволяват възможност от самата нотификация да се отиде към продължаване на времето с максимума, който зоната позволява. Добре, трябва ли нещо да направя на телефона, за да включа нотификациите? Те са включени по дефолт. Няма нужда да се прави нещо. Освен ако някой човек специално не влезе да си забрани нотификациите, но те са си включени. Мога ли да ги забрана от самото мобилно за дадена банка? Защото съм имала случаи за едно мобилно получавам нотификация, пък за другото не. Може да. Това е настройка на самото приложение. Да. Позволява го самото приложение, позволява го и операционната система също може да забрани. Но по дефолт са ми включени. По дефолт са включени и е добре да са включени, за да знаем, че не изтича зоната. Разбира се. Сега, в приложението, тук са показани нотификациите, в приложението може да си запаметите всичките автомобили. Целта не е да си ги написваме един след друг, докато паркираме, пести се време. Запаметяват се, избират си от списъка, то е много удобно пащо меню, което се видя на предишния екран.
Избира си директно след това плащането, стъпката на плащане. И т.е. процесът продължава да бъде се толкова бърз. Както казах в началото, 12 секунди съм го измервал аз лично точно с тази презентация. 12 секунди, когато преди да регистрираш автомобила или след като си регистрираш? Не, с регистриран автомобил. Да. Разбира се, това, което е ежедневното. Регистрирането, да речем, ще ми отнема още 10. Да. Ако си знам номера на ИЗУС. Ами добре, как смяташ, че тази услуга ще се разпространи към други? Казахме зоните, частните паркинги. Аз си представям мобилното да се държи по същия начин и в частния паркинг и да ми каже... Точно така, мобилното засича къде се намираш и засича условията на частния паркинг. Колко струва, колко време можеш да останеш там в някой частен паркинг, можеш да останеш колкото искаш. Също така и тарифирането може да се променя. Едно от нещата, които мобилните паркирания могат да дадат на общините като полза, и което си коментирахме на конференцията в Казанлък, е, че те могат да правят динамично ценообразуване. Както и паркингите. Вероятно, паркингите ще са първите, които ще използват това. Тоест не да предплащаш предварително пакет от 1, 2, 3, 5 лева, а да платиш точно колкото си бил там. Това си говорихме и с Никола Рогачев, че ако си 38 минути на паркинга, ще платиш 38 минути, не за един час. Сегашния вариант обаче ще останеш по-дълго, защото си платил 1 час. Той ще задържиш това парко място повече, колкото не ти трябва, защото си кажеш така съм го платил, ще си допия кафето по-бавно. Няма нужда да бързам, което всъщност означава, че по-неефективно използваме паркоместата. Да, както казахме, трябва да си сътрудничим заедно с общините, за да видим кои услуги можем да дигитализираме много по-бързо и ефикасно за цялата страна. Не говорим само за дадената община. Мобилното паркиране далеч не е единственото нещо. Данъци и такси, ние имаме вече готово решение техническо да местни данъци и такси да се плащат през мобилното приложение. Билетчета за градски транспорт, там където има такива системи, са възможни там. Зоните, нали, за които си говорим в момента, паркинги частни. Тепърва градовете ще стават все по-умни и мобилните банкови приложения са в центъра на това нещо. То е реципрочно и мобилните банкирания стават все по-умни, градовете стават все по-умни, а хората според теб? Хората също, защото няма да мислиме какъв ми е номер, кога ми изтича зоната, как ще си платя, някакъв паркинг или билетче, хората ще мислят за съществени неща. А тези неща, битовизми, телефоните ще го правят вместо нас. Системите отзад. То не са само телефони, те са доста сложни системи, които отзад сме изградили. Но в джоба на човека ще имаме един асистент, който ще те освобождава от ежедневните битовизми, за да може да мислиш за по-сериозни неща. Благодаря много за този разговор и ще се видим скоро, за да видим първите резултати от Blink паркиране. Да, услугата е сравнително нова, но очакваме резултати скоро, може да ги видим. А на вас благодаря, че бяхте с нас в поредния епизод на Blink подкаст, където този път си говорихме за паркиране и градска мобилност. Всичко беше под егидата на конференцията за паркиране и градска мобилност, която се проведе в Казанлък. Следвайте ни в нашите канали и следете следващите теми. Благодаря.